Някога тук са живели хора. Но къщата не е достатъчно голяма за хора и мишки. Хайде! И готово. Не е ли красиво? Прекрасно е, скъпа. Вдъхновено от класиката на Алф Пройсен. Леа! Максимус! Бягайте! Бързо, бързо! Какво става? Извънземни ли са? По-лошо. Това са хора. Един много различен коледен филм. Леа! Бързо! Идвай в дупката! Каква къща? Това не е къща, а имение. Хората са воюващи, опасни и ужасни създания. Но ние знаехме, че този ден ще настъпи. Затова сме тренирани и подготвени. Леле! Не! Попътен вятър! Момчето е мило. Леа, те просто искат да ни хванат. Те не искат да се бият. И аз също. Искат да празнуват Коледа. И аз също. Коледният лов на мишката. Достатъчно дълго ли е? Не мислиш ли, че знам какво правя? Разбира се, че е. Добре ли си? Достатъчно дълго е сега. Трябва да го скъся. Скоро в кината от Профилмс.